Темата за акцията в страната водеща и за политиците. Коментарите събра Михайла Карабельова. Добър ден! Добър ден! За втори ден акцията срещу Румен Гайтански влезе в дневния ред на депутатите. Пред нова Кирил Петков обясни, че Комисията за противодействие на корупцията трябва да направи обстойно разследване по казуса и отвори темата за кредити давани на Булгартабак. От кулоарите на парламента Делян Пеевски отговори на обвиненията, че използва антикорупционната комисия за бухалка. А лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов припомни за войната, която е водил като кмет на София, с Сергей Станишев и кризата с Буклук. Чуйте повече. Тези 150 милиона реално са дадени на адвоката на Румен Гайтански, който купува фирмата на Румен Гайтански. По този начин 150 милиона отиват сравнително безрискови в ръцете на Румен Гайтански, защото реално посредника е неговия адвокат. Господин Славчев, след като бил е 2 години на този си пост, изведнъж се събужда от чедъра на Пеевски, стана бухалката на Пеевски. От партия на Кеша и от проруската партия, от най-големите мафиоти, слуги на Путин в България, питайки те какво правят и защо прокуратурата нищо не прави по маса разследвания. Защо? Кой обслужва? Тях с удобния им главен прокурор. Тъй, че тези фокуси, които се опитват да прилагат, на друго място. Забрана, когато една воювах с Станишев тогава, като кмет на София и премиера Станишев излезе с Гайтански да мият улицата, когато ми правиха кризите с Буклука. За съжаление, ние всеки ден говорим само за едно и също нещо. Компи, прокурор. Компи, прокурор. И ако не говориш за това, те обявяват за враг на държавата. Не го познавам, господин Гайтански, но да се изтегли кредит от 150 милиона необезпечен, сега разбирате, че е доста притеснително и няма да на някой от вас или от нас да се случи. Най-вероятно има някаква протекция. Ако всичко е така, както се коментира в момента публичното пространство, разбира се. И още от кулоарите на парламента ДПС обвиниха държавният глава, че бави процедурата за назначаване на служебен кабинет. Информация на Михайла Карабельова. Благодаря ти.